Имаше време, в което наистина бях гневна за това, че не виждам. Смятах, че моите родители много са допринесли за това. И не за това, че са ме заченали, като са знаели, че моя баща не вижда, а за това, защото те очакваха от мен да не виждам. Аз помня колко много пъти са ми повтаряли да не полагам никакви усилия, че за мен няма бъдеще, нищо няма да мога да работя, освен в Съюза на слепите, че няма смисъл да уча, защото няма никакви шансове, нали, нещо в този живот да постигна, просто ще живея като един сляп човек в Съюза на слепите. Какво значи самодостатъчен? Всеки човек получава съдействие от другите хора. Няма никакво значение колко е зрящ, колко е силен физически, спортист ли е, какъв е. Всеки човек получава съдействие от другите хора. Това е, не знам, за мен някакви думи, които се използват, не знам, като пропаганда ми се струва. Даже и човек да не може да излиза на улицата, не е по-малко самодостатъчен от другите хора. В смисъл, има по-големи затруднения, чисто физически, но човек може, има такива философи, такива светци, които са прекарали целия си живот в една пещера или не са излизали от вкъщи, за да покажат, че човек може да се чувства пълноценен и щастлив. Това е вътрешно състояние и то не зависи от това какво ние вършим в света, ходим ли на Еверест или плуваме ли, скачаме ли с бънче или каквото и да било. И даже напротив, човек във вътрешния мир и във вътрешното състояние може да намери много повече удовлетворение, отколкото от това в ежедневието. Какво правят хората, които са по-силни физически и по-способни? Претоварват се с работа, от което трупат толкова много негативи и вършат всичко това с идеята да се чувстват щастливи. Защото всеки човек е мотивиран от това, да постигне някакво щастие, някакъв комфорт в живота. И в същото време правят точно обратното на това. Т.е. правят такива неща, от които трупат само стрес, гняв и какво ли още не, нали. И в резултат на това, което вършат, че са претрупани с дейности и бързат, и те не забелязват, не могат да почувстват даже какво се случва с тях, не могат да постигнат това състояние на щастие. А човек може едни чинии да измие и да го направи с такова внимание и такова усещане. Нашите усещания и вниманието, което отделяме на тези усещания, са което ни носи удоволствие. Примерно, ако чувстваш добре как топлата вода се стича по ръцете ти и това колко са гладки чиниите, това може да донесе много по-голямо удоволствие, отколкото ако тичаш някъде по улиците да направиш нещо супер интересно, пример. Аз съм завършила философия, освен медицинския колеж с специалност лечебен масаж. Понякога, без да искам, казвам, че имам известни проблеми с зрението, което пак не е точно, защото аз напълно нямам зрение и напълно нищо не виждам. Защо изобщо трябва да живея, ако съм толкова нещастна? Въртяха ми се в главата някакви мисли за самоубийство и всякакви такива неща, които на много хора може би са познати. Казвам се Ангелина Костадинова и съм родена в град Варна. Понякога за хората е проблем как точно да подходят към мен, но такива хора директно ми го казват, когато ме видят на улицата и те ме питат искам ли да ми помогнат и ме питат, нали, аз не знам как да ви помогна и аз им казвам просто ако може да ви хвана за ръка. Но подозирам, че има и такива хора, които поради притеснение, че не знаят какво и как да направят, просто не ме доближават и остават в страни все едно, не ме забелязват. Но това си е техен избор. За мен това не е проблем, че понякога съм на улицата и никой не ми помага. Даже напротив, когато никой не ми помага, разбирам, че мога да се справя сама и от това се чувствам много пълноценна и уверена в себе си.
случвало ми се да се загубвам по пътя. Това са най-интересните моменти от придвижването ми сама по улиците. Първо има лек до силен шок къде се намирам и как да си стигна до вкъщи. Единия път ми се случи много близо до вкъщи, беше много студено, ръцете ми бяха вкоченени и просто съм кривнала по една съседна уличка. В момента, в който осъзнах, че няма никой наоколо и не мога да помоля за помощ, просто си казах, трябва сега спокойно да преценя откъде минах, накъде завих, какво направих. И в момента, в който се успокоих и мислено си прегледах траекторията на движение, установих мислено къде съм се объркала и на къде съм сгрешила, върнах се назад и много лесно се ориентирах до вкъщи вече. Сега много внимавам, защото знам къде се обърквам и къде греша. Възможно е пак да ми се случи, не е изключено, но важното, когато правим грешки, е какво да разберем целият този процес, защо се е получила грешката и в подобна ситуация да бъдем внимателни, за да не се случи същото. Това работи. Не че спираме изобщо да грешим, но все едно всяка грешка е причина да натрупаме повече знания, да бъдем по-внимателни, да бъдем по-добри в това, което правим. Така че грешките човек винаги ги възприема като нещо много негативно и се старае да ги избегне, но всъщност те са много полезни, защото когато в нещо сме сгрешили, после много по-дълготрайно остава знанието, което сме придобили. Родила съм се, според мен, напълно добре, здрава. Виждаща, някъде към 6 години родителите ми са забелязали, че в тъмното имам проблеми. И постепенно загубвах зрение, постепенно не можех да чета, ползвах увеличителна лупа, след това учила съм в Софийския университет. Помагаха ми приятели, хора срещу заплащане са ми чели книги на записи, за да мога да се подготвям за изпитите. Някои преподаватели са ми позволявали да записвам лекциите на касетофон. След това работила съм 4 години като учителка. Можех да се придвижвам до училище, но там ми беше много трудно и същевременно много интересно заради всички тези трудности. След което се омъжих, родих дъщеря ми и някак си толкова ми вече беше намаляло зрението, че не си позволявах да излезам на улиците сама. Напълно изчезна зрението ми през 2013 година. Получих глаукомна криза на лявото око, което в момента се вижда, нали, че е побеляло. Точно глаукомата води до този ефект. Това се случи една вечер, в смисъл през нощта, докато спях. Аз си легнах в нормалното си състояние и се събудих с ужасни болки в окото. Не можех да разбера какво се случва. И се оказа, че това е свръх високоочно налягане, от което напълно изчезна всякакво зрение. И от тогава всъщност съм напълно незряща. Оценката, която имам на всички тези неща, е положителна. Всичко, което ни се случва, е положително. Въпросът е ние да видим какво е положителното във всичко това. Защото можем да гледаме и обратната страна и да смятаме, нали, че всичко е негативно и тогава ще се срамуваме от живота си, от много неща, които са се случили и това ще бъде проблем, ако някой ни попита за нещо такова, което оценяваме като негативно и се срамуваме. Историята на моя брак е много интересна и впечатляваща. И това, което беше в случая необичайното, беше, че той е с много години по-млад от мене и въпреки това
пожела да се оженим официално, да имаме дете. Всъщност това, което преди брака много си говорихме, колко много искаме да създадем заедно дете и да го възпитаваме, да го обгрижваме докато порасне. Ние бяхме много запленени от една идея, която се популяризираше от един руски автор, Владимир Мегре, за създаването на екоселища, и ние видяхме в интернет, че в България има опит за създаване на такова екоселище в областта на Странджа. Дъщеря ми беше на 2 години и половина, когато ние се заселихме там в една каравана. Беше март месец и ние се преместихме с багажа си за живеене в една каравана, в която дори нямаше баня. И ние се къпехме в един огромен леген с топла вода, навън на поляната. Беше много интересно. Мъжът ми ходеше да работи в съседното село, той е програмист и там имаше интернет. Ние оставахме двете сами сред природата буквално. Аз сега, честно да ви кажа, малко ми е трудно да си представя как съм имала смелост това нещо да го правя, но реално така беше. Това, което ме доведе до развода, не мисля, че е зрението, а това, че може би заради моята философска нагласа и чувството колко знам и колко съм права. Това мисля, че много хора го имат помежду си като конфликт. Водеше до много спорове и не осъзнавах много добре, че в двойката е много по-добре мъжа да ръководи. Аз се опитвах да го ръководя него, което доведе до много голямо влошаване на отношенията. Първо, аз го потисках, той нямаше самочувствие като мъж, и второ, аз не се чувствах добре от това, че правех това, че го потисках, чувствах се зле, но не можех да осъзная точно защо се чувствам зле. Чак след като ние се разведохме, започнах да разбирам моите грешки, защото започнах да осъзнавам, че самото това човек да се налага, да потиска другия, в самия него поражда огромен негатив. Аз по цели нощи не можех да спя, но много дълго време мина, докато осъзная това, че реално моето поведение е това, което ме кара да се чувствам зле. Имаше време, в което наистина бях гневна за това, че не виждам. Смятах, че моите родители много са допринесли за това. И не за това, че са ме заченали, като са знаели, че моя баща не вижда, а за това, защото те очакваха от мен да не виждам. Аз помня колко много пъти са ми повтаряли да не полагам никакви усилия, че за мен няма бъдеще, нищо няма да мога да работя, освен в Съюза на слепите, че няма смисъл да уча, защото няма никакви шансове, нещо в този живот да постигна, просто ще живея като един сляп човек в Съюза на слепите. И това те са мислили още, може би преди майка ми да ме зачене. Баща ми не е искал да има деца, за да не се родят слепи. Т.е. той вътрешно е бил убеден, че децата му непременно ще бъдат слепи. А това има огромно значение. Нашия мозък е като хард диск и много голямо значение има какви програми ние вкарваме. И аз много време бях гневна на моите родители, че те буквално са ме програмирали да не виждам. После минах през всякакви такива осъзнавания. Първо, че те не са знаели какво правят и не са го направили нарочно. Просто това е бил техния начин да ме обичат. И сега виждам колко много
ползи е донесла слепотата в моя живот. Първо, моя живот е бил изключително интересен и всяко нещо, което съм правила, е придобивало стойност от това, че е било трудно направено. Едно придвижване до клуба за танци за мен е наситено с толкова много преживявания и толкова много емоции. Човек просто би излязъл и би отишъл до клуба по танци и не би го фиксирал това в ума си като някаква случка или като някакво преживяване, докато за мен всяко едно прихождане това е огромно събитие, което е наситено с емоции. По някакъв начин, от една страна, слепотата ме е лишила от някои възможности. Т.е. има неща, които така или иначе, като сляп човек, не мога да правя. Но от друга страна, това, което правя, е наситено с много по-голямо преживяване и много повече емоции, отколкото ако зрящите хора правят същото нещо. Сега, откакто ходя на уроци по танци, установих колко интересно е за мене, че когато танцувам в близък хват с някой кавалер, започвам да усещам тези неща, които преди не съм виждала, които зрящите хора виждат, какво е телосложението на човека, а понякога танцувам с жени, които са в ролята на кавалер, и това също е много интересно да чувствам каква е височината на човека, колко е примерно слаб или пълен, или колко мускули има, и това за мен е като един нов свят. Основният критерий, по който аз преценявам хората, е звучението на гласа, интонацията, с която човекът говори. Това за мен е много силна информация. Все едно опознавам човека, когато го слушам как говори. А когато го слушам какво говори, го опознавам още повече. Освен това, заедно с гласа и интонацията се придава и енергийното състояние на човека. Вие в момента, и без да ме виждате, ако ме слушате на запис, ще прецените, че аз излъчвам такава енергия на веселие, на игривост, това се усеща. А когато човек е депресиран, има съвсем друго звучение на гласа, съвсем друго е излъчването, енергийното на човека е друго. И освен това, ние в живота, ние сме като магнити и привличаме такива, които са сходни на нас. Предполагам, че за това винаги хората, които на пътя ме заговарят или ми предлагат помощ, са такива много добронамерени, много сърдечни, много внимателни. Аз, откакто ходя по улиците сама, имам чувството, че живея сред ангели. Усещам съжаление към мене. Понякога хората с думи буквално ми го казват, понякога го усещам в интонацията, с която говорят. Това мен не ме притеснява, че хората ме съжаляват. Просто ми е неприятно, че те самите се чувстват тъжни. Много ми е неприятно, когато хората са тъжни или нещастни, защото ми се струва, че няма причина да изпитваме тези чувства, макар че на мен ми отиде почти целия живот, за да го разбера това. В момента го говоря така и практически така го чувствам, но знам, че това е много, много трудно човек да достигне до този начин на преживяване. Тоест да чувства всяко нещо, което се случва, като положително. И когато такива хора правят коментари, от които аз чувствам, че им е тъжно или че ме съжаляват, просто се опитвам да им обясня, че аз самата не страдам от това, че не виждам. Да, практически, физически ми е по-трудно, отколкото на зрящ човек, но в момента аз не го преживявам като психическо страдание, че аз съм по някакъв начин по-непълноценна от другите или нещо от този род.
в европейските страни има такива организации за доброволци, които приемат една моя приятелка. Тя си е българка, живее в Англия. В момента кандидатства като доброволка в една организация Vision, в която може да дава часове. Примерно, ако тя има 4 часа в седмицата, които може да дари, може да отиде и да заведе такъв незрящ човек в магазина, да му помогне да си напазарува. Мисля, че в България няма все още развита такава дейност и това ми се струва, че едно направление, което може да се мисли. Защото също така за хора, които не виждат или са по някакъв начин двигателни увреждания, също е много важно да излизат на разходка, освен на покупки. И това е много трудно. Примерно в морската градина няма такива ориентири, които може човек да следва и да се разхожда добре сам. В смисъл, разходката е когато си спокоен, не когато се напрягаш дали ще стигнеш до еди къде си или не, нали? Изглежда все едно никой не иска да е беден и все едно, ако погледнем един беден човек, дали прави необходимото, за да бъде богат, може да видим, че не прави необходимото. Тоест, искането и неискането не е въпрос само на говорене, аз това искам, аз онова искам, а когато искаш нещо, реално правиш ли необходимите физически действия, за да го постигнеш. И ако човек не ги прави, все едно това не показва, че той наистина иска това нещо. Примерно аз много години исках да се науча да танцувам, но реално започнах да ходя на уроци през тази година. И това е истинската проява на моето искане, когато реално го правя. Разбира се, за незрящия човек на физически план има много трудности. И това да стига до работа или да намери подходяща работа за себе си, си е трудно. Но даже ми се струва, че не е коректно да си кажа, че за незрящите е по-трудно, отколкото за зрящите, защото аз лично познавам много зрящи хора, на които им е даже по-трудно, отколкото и на мен. И не бих казала, че слепотата е някакъв основна трудност за това. Същия този живот на един човек може да му изглежда като рай, на друг човек може да му изглежда като ад. Всичко, което ни се случва, е положително. Въпросът е ние да видим какво е положителното във всичко това. Аз съм имала моя живот и в него съм ослепявала постепенно. И това е перфектното за мен. Всеки получава от живота най-доброто за себе си. Ако някой е ослепял още от самото си раждане, там от ковиоз има много такива случаи, това е най-доброто за него. Но аз не мога да съпоставя тези две неща, защото аз не съм преживяла този друг начин. И навярно той не е бил подходящ за мен.